Смесител плюс Wolf, ласка. Смесителя е 400 литра Z-Arm. Автоматично изпразване с клапи. Ето Z-Arm. Две зетки. И шнек, който при бъркането е в обратната посока, при изваждането е напред. Щадящо бъркане, Z-Arm най-доброто, което е 400 литра обем, но има и настройка, което според мен вече става повече, могат да се сложат тук поне 350 кг максимум. Дори е възможно и 400. Но по принцип 400 литра е обема, който го дават, но има и допълнителна настройка, както виждаме, което означава, че обема се увеличава. Тук имаме и повдигач автоматичен, педалто. Волфа е 130 мм. Гърловина, което го дават между 2,5 тона на час. Пулта управлението, главното табло. Това е повдигащото устройство. Си модел, фабричен номер. Абсолютно всичко. Ето повдигача, който имаме. И тук отпред е автоматичното изпразване с клапата, което е за готовата продукция, т.е. с пневматика. Тук се поставя количката тип ласка. Предпазен капак. Машината е в прекрасно състояние. Това е, което може да се каже в момента. Предлага се от MM сервис след цялостно заводско обновяване с доставка, монтаж, проби, обучение, 1 година пълна гаранция.